Ето го, О! господин аниматор. Сега не да поскочиш през балкона, ще влезнат много хора да го гледат падането ти. Що не скочиш през балкона, да се почувстваш свободен? Да се почувстваш свободен. Free will. Що не скочиш през балкона, Патио? Знам, че можеш да лежиш, знам, че можеш да лапаш, искам да видя дали можеш да летиш. Виждам. За свободата си копеле, разбираш ли, мен точно ти. И аз се хвърли Тук ще през ти разпукам балкона. ботовете, да ти разпукам малко ботовете. Знаем за тях. Знаем, че ти фейк. Знаем, че си фейк. Знаем. Искаш да дам 2 атлета да ги... Не мога да разбера къде е устата, къде е брадата, къде е главата. Копеле, мъкни бе, псе! Мътни си омазнем, бе, човек, виж къде ти е гърдата. Ти имаш по-големи цици от майка ми, бе, човек. Виж къде Гърдата ти е му е към гърдата. корема. Гърдата му е на корема. Ама бие се, натъпкан си с хормони като пуйка. Като пуйка си натъпкан с хормони и гърдата ти виси. Така. Искам да ми играеш. Веселей са. Господин аниматор, забавлявай ме. Мети браво. Внимай да не падне върху някой. Вземи да го ремонтира с този прозорец самичък, защото много импровизирано, между другото, стана всичко, не знам дали ще може да го зависим. Айде, приеми битката, бе! Не се подкопи, приеми битката, бе! Да се хвърли, той се хвърля. Да вземе да се Да приеми хвърли. битката! Да не се прави натукнат! Ела тук, ела. Не иска да приеме битката, страх го е. Сега за това ли го вземе тук да не се кълчи, да не забавлява? Не съм си поръчал стриптизьор. Не съм си поръчал стриптизьор, да ще пуска ли битката или няма да я пуска? Какво чака хората да му вкара викни точно му като ботове? хората, Ще викни му. пускаш ли битката? Господин стриптизьор, ще пускаш ли? Така. Стига си ми Денси от тук, няма да те чукам още. Сега да лети. Ще изключа, да знаеш. Да, прикажа, ще им като пенал пред лапите и това. Съобразяй се, ако прикажа за путки, зализане и заблизване. Раз. Чувам много рад си говоря за... Ще ти навра тая брадва в дупката. Прическите и гличките... Каутовата дупка ще ти навра брадвата и ще те пусна през балкона да летиш с брадва в газа. Казвам ти. Те знаем, моля се. Слушай, знаеш кой? Я го разпукайте. Първият подарък е по 3. Изнасилване, масово изнасилване, бам. Не сме подготвени, случайно го видях свободен. GP, сега сядам на лайв, даже не съм се подготвил. Току-що сядам. Ще изтракам един път дисплея, олигофрен. Какво прекъсваш само, бе? Гледай се, наслаждавай на гледката, паляк. Аниматор на малки деца. Видяхме ти фен базата, 10 годишни маганета. Видяхме ти фен базата на тебе. Мангали на 10 години с криви зъби плюс памеца. Видяхме ти на теб фен базата, господин аниматор. Ще те поканя на детския рожден ден на моя приятелка, бивша плеймейтка. Може ли да дойдеш да забавляваш нашите деца? Приятел, ти нямаш педал, ти нямаш педал. Аз имам жени, които работят за мен. Точно така, прав си. Политай или вземи да изкъртиш този прозорец сам. Кажи ми защо от 3 месеца правиш ремонт. Виждаме от 3 месеца, че правиш ремонт и си сложиш само един окачен таван и една врата, бе, човек. Нямаш ли средства? Искаш да ти помогна малко за ремонта? Ще ти помогна за ремонта, но ще дойда да те чукам там. Ще ти помогна за ремонта, но ще дойда да те чукам там после. Ще идвам редовно да те чукам там. Ще ти помогна за ремонта, виждам, че се бавиш, но ще те чукам вътре, когато пожелая. Не дей, ще те... Айде, приключвайте и да го махаме този аниматор. Те настилят някъде. Това ли ти беше? Къде е репертуара? Къде са твоите рими, поете? Къде са твоите рими, сладки? То не са трябва това копеле. Искам да видя, докато те чукам, какво ще измислиш. Искам да видя как ще те вдъхновиш, докато те чукам. Даже не съм си изпил първото, сам разби. Сам разби, не съм си изпил осита думкам. Аз давам на някъде заради ножа. Разбираш ли ма какво става? Заради ножа. Я да те видя с какво си надолу. Я да видя с какво си надолу. Покажи надолу с какво си. С какво си облечен надолу, дай да те видя. Тайничко ме иска обаче, искам. Малката да еба това.
Иска и той да се нанижи на батко, ама... на батко. Той е бил среден, малък към среден бил, малък към среден бил. Те ми казаха какъв ти е. Роза ми каза какъв ти е. Роза каза, че ти е малък към среден. Анджела, благодаря. Ники, Хрисия, 6. Окей. Кои са му? Аз дори не ви поздравих, извинявайте, патенца, наистина сега се събуждам. Още не съм. Извинявайте, пата. Додо, Рени. Вие го унищожих. Тук се надигат, се направят с най-последната секунда. Има там такива малолетни малки на дечурлига, които крадат на майка си басас. С картите. Не, Имайте курвата предвид, че го сега са гифти. заспали тяхните. Курвата Нека да го играем гифти, Меркалица. Колаги. Тази битка искам. И всички следващи стоя. Чувате ли? Мони, окей. Курвата го гифти там. Запишете там кой гифти, за да ги блокираме всичките лешове. Нека да им кой има лоу стайл. Нека да им кой е лоу клас. Запишете всичко, които гифта там, да ги блокираме и да ги отучим от ТикТока. Поли Лас Вегас. Много благодаря. 6. Мони. GP. Накажете простака. Веднъж за винаги. Библията няма да ти помогне, палячо. Библията няма да ти помогне. Нито Бог, нито Сатаната ще ти помогнат на теб в този момент. Ти какво си мислиш, бе? Че като се пуснеш на битка с мене, можеш да чукаш дявола във въздуха ли, бе? Ей! За кой си помисли ти? М6, Lay on the ground. Мачкайте го до полуда. Искам да играем с предизвикателства и ако загубиш да се метнеш през джама. Може ли? Може ли ако загубиш да полетиш надолу като сектант? Демоне, излез. Така, той беше ударен в челото. В името на отца и сина Луцифер вади езика си на древната змия. Ето, Боже, в името на Исус. Демоне, излез. Демоне, излез. Влезте му в мазния гъс. Мой патенца, влезте му в дупката и го изнасилете. Думкайте го без плюнка. Думкайте го без плюнка. Библията няма да ти помогне и да се кръстиш, и да се пъчиш, и да се мъчиш. Няма да ти помогне тази Библия. Ще полетиш надолу. Ти си вече тръгнал натам. Още не съм се събудил. Имай предвид, че още малко дремя. Дремя малко. Замина. Патенца. Да се хвърля през Лазуне, прозореца. слез от прозореца, слизай надолу. Слизай, че не мога да виждам моите патета. Слез. Пълни права да записва, да го меса и да блокира който се иска. Това е, няма модератори, имам нужда от поне 10. Те трябва да са... Моите топ гифтери искам да ги цункам навсякъде. Тони Антонов. Плащай, курво, и вече няма да ти викаме курва. Ще те наричаме Ще се държиш ли добре с мен? Малко пале. Good boy. И аз се обърни настрани, е така малко. Обърни си главата настрани. Обърни си главата настрани. Обърни се да видя нещо. Обърни се настрани. Обърни се главата настрани, бе. Чули, бе? Пале, обърни си малко главата настрани. Е така. Ела към мен. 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 Ще го целувам. Ще го целувам като жена, това казвам ви. Цвети, благодаря ти. Искаш още битки, ти искаш да направиш пари, искаш да завършиш този ремонт. Искаш да продължиш ремонта. Искаш да продължиш ремонта ти. Чакай да ти кажа, виж къв нагляд. Идва точно флората, поръчал съм си сметката 91 евро, шампанското, дам той и това. Давам му пачката 1000 и го снимам и викам, изброй си 100 евро си замисля. Там бъкшиш 10 евро и ми върши. Тези истории, извиняй, на мен не ме... Значи аудиторията тук е друга, не сме деца. Моля ти се, чао. Някой пак ще дойдем. Ще се видим пак, чао. Не нахалсвай като пакистанец, не бъди като индиец, моля те. Не бъди като индиец. Така, нахалсва са битки още той. Пускай го пак. Видяхте ли, че е слаба ракия с ботове, бъкан с ботове? Никой няма гифтари, нищо. Слаба ракия. Това беше битката на живота му, чака от месеци тази битка, ме моли. Слаба ракия, набъкан с ботове. Човека изобщо аз му направих като екзорсизъм. Той не знаеше къде е. Обаче така иска да му го туря. Така иска да му го мусна веднъж поне. Вие го размазахте, феноменални сте.